Здравейте! Аз съм собственик на школа Лудостракс, Сердика. Нашата школа е с цел пресъздаване на гладиаторски битки в древността. Предимно първи-втори век. Школата е създадена 2011 година и с времето на всяка година присъстваме на различни фестивали, като този в Пловдив, Филипополис. Мога да ви представя моите момчета, които се бият в два класа. Обикновено единия клас е противоположен на другия. Хупломахът е с копия и малък кръгъл щит и кама в ръката, а тракиецът е много опасен клас гладиатор с малък щит и сика. Значи, тракиец, една крачка напред. Тракиецът е оборудван с шлем, малък щит и наколенник. Ръката му е защитена с така наречената маника. Цялата тази екипировка по принцип в Древен Рим е направена не за да пази гладиатора, а за да му пречи, за да може битките да стават по-интересни. Самата защита на тракиеца, както може да видите, всичко е последователно. Наколенник на крака, щит, меч. Ръката, която е уязвима в случая, е с маника. Задният крак също не е защитен, той е в задна позиция. Добре, отстъпи. Хупломахът е много опасен вид гладиатор. Произлиза от гръцката дума хуплит. Той е с малък кръгъл щит, с кама в ръката и с копие. Изключително смъртоносен клас гладиатор. С шлем, според зависи от богатството на самата школа, зависи и екипировката на дадения гладиатор. Ако школата е богата, той е абсолютно оборудван отгоре до долу. Както виждате, два наколенника, щит, кама, маника и копие. Обикновено този клас е противоположен клас на мирмилонът. Той е тежък вид гладиатор. Сега ще ви представя и мирмилон. Мирмилонът е изключително защитен вид гладиатор. Той се бие с голям щит, отново с наколенник на крака и, както казах, последователна защита. Неговият противоположен клас е хупломахът. Така че това е от нас. Очаквайте с нетърпение нашите битки в прекрасния град Филипополис и самия фестивал. Очаквайте ни!